Здравейте, аз съм Китодар Тодоров. Кито Гейминг започва турнир на име Обратко къде съм. Ще се играе GeoGuessr с много приятни гости. Надявам се да се забавляваме. Турнира също така ще е благотворителен. И каузата е Паракит. Тоест, те имат няколко каузи, които ние ще подкрепим с набраните средства. Надявам се да се забавляваме и ние и вие, така че очаквайте ни.